Добро утро на всички! Днес ще ви представя нашата трета каламбоворка от китайските каламбоворки. Статията е написана на и преведена от италиански от Линондина. Нашата точка първа е третата каламбоворка, която е Бан Тиен Кон Ли Гуа Ко Дай Джуан Фун или Джуан Фун Май Ша. Значението е нашата втора точка. Половин ден да държиш една найлонова кисийка на празна турбичка, закачена за един прът на високо, или да се правиш на две и половина, или да се правиш на глупак, за да скриеш истината, или за да постигнеш целта си. Когато държиш една празна найлонова турбичка на високо, какво можеш да спечелиш? Нищо, само вятър. В Китай, като се каже, че държиш вятър или че се правиш на луд, се произнасят и пишат почти по един и същи начин. Джуан Фън е Джуан Фън. Има малка разлика в иероглифите. Отнася се за радикала на болестта. Това е радикал номер 104 от речника Канси. Тук се наблюдава омонимия. Материалът, който ви чета, ще ви го сложа в коментарите. И когато се запишете на канала, ще можете да отворите коментаря, да го четете заедно с мен или да си го свалите и да си го напечатате. Третата наша точка са иероглифите. Бан Тиен Кон вълдире половин небе. Ли – вътрешна страна, отвътре, противоположно на Лай, ке вълдире навън. Гуа – вися, виси. Колдай – значи джоб, чанта, пластмасова турбичка. Джуан, вълдире обличам се, приобличам се, пълня, напълням. Фън, с радикала на болестта, значи полудявам, загубвам си акъла, побърквам се. Фън, без радикала на болестта, значи вятър, обичай, нрав, традиция. Май, като глагол означава продавам, търгувам, но тук се отнася за майнон, за глагола майнон, който означава демонстрирам способности, показвам се. Ша, ша е последният иероглиф, който означава глупав, глупак. Четвърта точка, употреба в изречения, употребява се като предикат или като допълнение. Ще ви прочета три изречения, които вие като упражнения можете да пробвате да си ги преведете. Аз не съм ги превела на никой език. Първото изречение. Джа гъ джуэй фан и джа джуан фън май ша шен мае пу кэн дзян. Второто изречение. Та хен хуэй джуан фън май ша и вэй джа ян рэн дзя джю на та мэй бан фа. Чи шэ сон джин шэн би нюэн и ча дзю джи дао ла. Третото изречение. На га гуня хэн цон мин и фа сиэн ци дзи бэй гуай май ла дзю шэ ли кэ джуан фэн май ша хоу лай джэ ню дяо чу ла ху гоу. Дао чу ла ху гоу. Петата наша точка са изрази. Изрази, в които се употребява нашата каламбоворка. И джа джуан фън май ша. Хен хуэй джуан фън май ша. Пу яо джуан фън май ша. Шестата наша точка е изрази и поговорки, които са близки по значение в италиански език. В италиански език със същото значение има достатъчно изрази, които се опитах да преведа и на български, които всъщност са синоними, са много близки по значение и много трудно да се определи кой къде трябва да бъде. Например, първият. Фаре ньори пернон пагаре и даци. Да се правиш на две и половина. Тук се говори да не си плащаш данъка.
Фарешемо, фарелюшемо на китайски е дан шагуа, да се правиш на глупак, да се правиш на ударен. Фарель буфоне, което означава да се правиш на луд, клоун. Фаре финто тонто, дзямо дзя ян, дзямо дзя ш, прави се на нилук ял нилук мирисъл. Шуа хуа, фаре фурбо, фаре финто тонто, прави се на наивен. Ю чун, ступидо, шемо, лао маор, ке вол диранки глупов. Хули хуту, сили хуту, тонто, около теста фрале, но воля, прави се на будала. Джоан шунза, фаре финто тонто, прави се на ахмак. Фаре ло ла ньори, ян джоан пу джъ, дзя джоан пу дон, прави се на 3,5. Бай ч, идиота, бен дан, ю бен, тонто ступидо, идиот или глупав. Всичките тези последни, които ви прочетох, са синоними. Седмата точка – употреба в китайската класическата литература. Класическа литература. Сунза е древнокитайски военен стратег и мислител, автор на трактата «Изкуството на войната» – Бинфа. На китайски се казва Сюнза да Бинфа. Опоре – Сюнза Бинфа, без да. Цитат от 27-та стратегия за воденето на война, който на китайски се казва «Дзя чи пу дзен», което преведено означава «Направи се на луд, но запази хладнокръвие». Цитата е следният. «Скри се зад маската на идиота, на пияницата или на лудия, за да създадеш объркване от неприятеля за твоите намерения и мотиви. Направи така, че неприятелят да подцени твоите способности, докато отслаби защитата си. Тогава трябва да атакуваш». Както вече разбрахте, заглавието на 27-та стратегия «Дя чи пу дьен» и нашата каламбоворка «Джуан фън май ша» са синоними. Благодаря за вниманието. Не забравяйте да се запишете на канала, за да можете да свалите материала на текста, който съм поставила в коментарите за вас. До скоро!